А сега е време да поканим на сцената един човек, който стои в основата на всички изборни победи на партията. Сега аплодисментите ви ще бъдат за заместник-председателя на ГЕРБ и председател на Националния предизборен щаб, господин Цветан Цветанов! Уважаеми господин премиер, уважаема госпожо Цачева, уважаеми кметове, народни представители, евродепутати, министри и разбира се нашият голям приятел на България Ханс Петър Ул. И всички тук присъстващите от всяко едно кътче на България. Казвам всяко едно кътче на България, защото зал Армеец ГЕРБ можеше да напълни само от София и още един-два областни града или само от София. Но ние винаги сме казвали, че силата на една партия, когато има структури във всяко едно населено място. Защото ГЕРБ е силна, ГЕРБ има своята традиция да се събираме в зал Армеец, защото знаем, че това е силата на една партия, нейният партиен живот, нейните структури. И затова, скъпи приятели, ще дойде 10-та поредна победа на ГЕРБ! Не защото това е самоцел и да отчетем, че за 9 години имаме 10 победи, а защото това е проектиране на оценката за реално свършената работа на всички кметове, общински съветници, министри и всички структури на политическа партия ГЕРБ. Но тези победи проектират и дават оценката на българските избиратели за бъдещето и това, което трябва да се случи в държавата. Защото ГЕРБ в момента, в който стана важен, решаващ фактор за развитието на страната, България не е в изолация. България има своята перспектива и тя е само една, която ГЕРБ очертава с евродепутатите и това е европейската перспектива и силна и обединена Европа. Защото ние си спомняме какви бяха оценките за Орешарски. Нямаше визита в Германия, нямаше визита в Брюксел, имаше откриване на ресторант във Виетнам. Няма нищо лошо и в това. Но трябва да си свършил достатъчно работа, за да отидеш и да откриваш ресторант във Виетнам. Какво направи ГЕРБ и какво направи лидера на ГЕРБ? Ние имахме трудни моменти. И това е силата на една партия, когато минава от управление и в опозиция, въпреки че е победила на изборите 2013 година. Но това ни даде възможност да се сплотим и да направим това, което днес е партията, а тя е по-боеспособна от всеки един миг и време, от който е създадена тя. Защото, скъпи приятели, проекта ГЕРБ започна с частичните избори в София 2005 година. Тогава нямаше партия. Тогава имаше лидер и най-одобряван политик в страната, господин Борисов. Той направи това, което ние наричаме мисия. Да може да ни обедини, да тръгнем заедно и първият сблъсък беше в Общинския съвет в София. Защото имаше плавно мнозинство, което се правеше от всички тези партии, които казват, че искат да разбиват бетона в София. Но пропускат нещо много важно. Благодарение на Бойко Борисов имаме развитие на София. Благодарение на министър-председателят Бойко Борисов има стабилност в България. И благодарение на кметовете на ГЕРБ имаме тази сила, която сме днес. И аз ви благодаря сърдечно, защото вие видяхте, че единият анонс беше стоптящото сърце. Всички ние сме това сърце. Всички ние правим този пулс и той ще продължи и занапред. Скъпи приятели, 2007 година бяха първите местни избори. ГЕРБ спечели 45 мета от 264 към тогавашния момент. 993 общински съветника.
Но ГЕРБ участва самостоятелно в изборите и първото предизвикателство за местната власт. 2011 година, вторите местни избори, ГЕРБ участваше отново самостоятелно. Постигнахме 94 кмета, 14 от които бяха на областни градове, 1601 общински съветника. И ГЕРБ показа това, което можем днес да отчетем пред хората и пред избирателите. Видими резултати за България. Видими резултати за всички тези общини, които се управляват от ГЕРБ. И да пожелаем успех на всички тези, които ще отидат и ще участват в изборите за всяка една друга област или община, защото знаем, че и Сливен, и Кърджали, и Разград, и Шумен се нуждаят от промяна. Ловеч, Видин, Враца, Монтана. Всичко това можем да го направим заедно. Участието ни в тези избори, прогнозата, която има националният предизборен щаб, е да имаме над 100 кмета, да имаме от 16 до 18 областни кмета, това са минимуми, които казвам пред вас, и над 1700 общински съветника. Всички ние знаем, че когато се провежда пресконференцията в изборната нощ, повярвайте, всяка една партия ще отчете, че е победител. Но ние знаем кой е победител и кой ще бъде победител. Но това е отговорност за всеки един от нас. Това не е привилегия. Защото ГЕРБ съществува 9 години и побеждава 9 поредни избора. Защото всеки един от нас изисква от нас повече и повече за родината и за страната ни. Защото искаме децата ни да живеят тук. Затова спечелихме младежите, благодаря на Георги Георгиев. Спечелихме обаче и по-възрастните, благодаря на професор Андреев. Спечелихме и предприемачите, благодаря на Вали Чилова. Спечелихме и жени ГЕРБ, благодаря на Ирена Соколова. Това сме ние и затова сме победители. Но ГЕРБ участва във всички общини и във всичките 265 общини, в 248 ГЕРБ ще участва самостоятелно. ГЕРБ ще участва самостоятелно, за да търси победата и промяната там, където я няма. 8 общински кмета са в коалиция, които ГЕРБ участва. 9 общини, където ГЕРБ подкрепя инициативните комитети. Общо регистрираме за тази кампания 5142 общински съветника, пълни листи навсякъде, във всяко едно населено място. Регистрираме 3015 кметове на кметства. И разбира се, не трябва да пропускаме и районните кметове, които са 35, 24 в София, 6 в Пловдив и 5 във Варна. Ние се борим и за тяхната победа. Скъпи приятели, днес ще представим пред вас на този национален форум всички кандидати за кметове на всичките 265 общини. И затова днес те ще застанат тук на тази сцена, защото е важно да виждате кой е отбора, кой е силният тим и кой е министър-председателят на България и капитан на отбора Бойко Борисов. Благодаря ви за това, което правим. И най-важното в тази кампания е нека да преодолеем популизма. Това е нашият опонент. Защото ГЕРБ има стил, има идентичност, има визия как да постига всичко, което е свързано с развитието на местната власт. Има партии, които искат да ни противопоставят на етнически принцип. Задаваха ми въпроси в Кърджали, защо не направим един блок всички срещу ДПС. Аз казвам, че ГЕРБ е национално отговорна партия и в нея има достойни български турци, българо-мохамедани. Има представители на католическата общност. Има представители от всички етноси в България. И това е силата да се сплочаваме, да бъдем силни, да бъдем единни, а не да се противопоставяме и да се разделяме.